Здравейте, приятели! Аз съм Алекс Йорданова от школа по етикет за млади дами Айлин. Тук сме на гости в училището по маникюр и педикюр на Красимира Бахарова, заедно с нашият модел Никол, която в предходните предавания показа прекрасен ежедневен грим за млади дами, както и спортна и пролетна визия. Сега ще ни покаже страхотен маникюр, подходящ за ежедневието на всяка дама. Краси, разкажи ни на какво се спряхте с Никол? Здравейте, с Никол избрахме много актуални тенденции, така наречения порцелан или прозрачно, розово, бежаво, лилаво, тези неутрални цветове. Може да дамите да използват и цвят нюд, но порцелана от една година е много модерен и актуален. Особено за младите момичета. Да, той стои много естествено, много нежно. На Никол сме избрали леко полупрозрачен порцелан, много който е розов, красиво, защото тя има много бяла кожа. Много е важно да се образяват тена на кожата и цветовете, които те си слагат, защото на всеки различно седат различните цветове. Ние сме говорили с теб и преди за това, сега сте избрали обла форма, която е изключително нежна и много пасва на нейната ръка. Това ли препоръчваш? От няколко години тенденциите в маникюра са изцяло за облените ногти, независимо дали ще са на много къси или на по-дълъг маникюр в кавички, но ние в никакъв случай за млади дами не препоръчваме дълги и остри ногти или тези вамп маникюри, защото те са за повече за телевизия, за снимки, за клипове. В никакъв случай не са подходящи за ежедневието. Да, както ти си ни казала, препоръчваш изграждането само при проблемни дами. Да, тези дами, които имат проблем с кожичките или гризат ногтите, това е един много добър вариант те да спрат с този вреден навик и да, последствие да носят естествени красиви ногти, като на Никол. Благодарим ти, Краси, благодарим и на Никол. До нови срещи!